И така, оставаме за момент политиката в страни и продължаваме със следващата ни тема. Ще се заровим в последните данни какво можем да си купим за съответния брой от работени часове през годините назад. Безработицата расте по данни на НСИ, а сега с последна информация, с анализ на данните, включваме Атанас Кацарчев, главен икономист на КТ Подкрепа. Здравейте, господин Кацарчев. Знам, че сте на събитие, където ще има още детайли по отношение на данните, които ще представите. Ние в аванс можем да разкажем малко. И имаме и графики, подготвени от нашите колеги, за което благодаря. Ами, да започваме. Какво показват данните и анализа на КТ Подкрепа? Данните показват, че въпреки увеличението на минималната работна заплата, покупателната способност, за съжаление, си остава същата като горе-долу през 2018 година. Тоест нямаме чувствително завишение. Минималната работна заплата все още е далеч от жизнения минимум, необходим на един работещ, за да живее нормално. И мисля, че всички усилия, които полагаме в момента, би трябвало да доведат до значително нарастване, макар че формулата, заложена в Кодекса на труда, 50% от средната работна заплата, все още не дава достатъчен ефект. Ще... Например, ако трябва да си купите 10 кубични метра за дърва, реално трябва да работите около 2 месеца с минималната работна заплата, което е доста. Този извод дава ли ви основания да изисквате още от бъдещите политици, които евентуално ще сформират и редовно правителство, което е под голям въпрос, но ще настоявате ли за увеличаване на доходите? И с колко? Разбира се. Голяма част от политическите партии вече поеха ангажимент за увеличаване не само на доходите, всъщност основното увеличаване на покупателната способност на дохода. Защото простото увеличение на доходите, както се вижда, само догонва инфлацията, но не дава възможност минималната работна заплата да бъде изтласкана към жизнения минимум. Сега, имаме едни графики, които аз си признавам откровенно. Не мога да разбера и ще ви помоля да ги обясним. Работни часове на МРЗ, минимална работна заплата, за купуване на... Има различни продукти. Какво ни показват през годините тази графика? Например, ако вземете конкретната стока, която е посочена вляво на графиката, вие виждате за 5-те години, които изследваме, колко време е необходимо да работи един човек на минимална работна заплата, за да си го купи. И отдолу са часовете работни. Искам да ви кажа, че понеже гледам цветовете, те са по-сходни, между другото, хубаво е следващия път да са в различни цветове. 23-та година за свинското работим... Е най-тъмно и е най-отгоре. Да. А най-отдолу 2018 година и се вижда какво се случва. Тоест, дали работим повече, за да си купим, да кажем, 1 литър бира или работим по-малко. И за птичето месо също 23-та година най-много работим. Това виждам. Абсолютно. Добре, дайте... Това, което прави впечатление е, че, например, при статистиката, която е отчела, че килограм сирене за миналата година е около 14 лева, а килограм кашкавел около 16 лева, което, честно казано, най-вероятно става въпрос за имитиращи продукти, но не и за фактическо сирене и кашкавел. За прясно мляко, сирене, кашкавел, също работим повече от 2018, 2019, 2020, 2021 и 2022. Общо, взето така, като гледам между другото графиката, колеги, не давайте мен, покажете графиките, защото наистина, всъщност те показват, че сякаш 23-та година сме работили най-много часове, за да си купим всичко това. Добре, дайте за безработицата също няколко думи, иначе по-късно в новините, в емисията ще има колега, който със сигурност ще отрази вече обобщено вашите данни и основни изводи и посоки. За безработицата. Държим я в ниски проценти, доколкото знам аз все още. Така е. И при вас си говорихме колко са всъщност най-активните хора. Агенцията по заетостта също изкара данни, че около 1 милион българи в активна възраст не работят. 1 милион на 3 милиона заети. Което със сигурност не е около 4-5% безработица. Ние не знаем тези хора какво работят в момента. Дали те са в черния, сивия сектор, къде се намират, в престъпната част, дали са в България или ги няма в България. Положението никак не е розово. Добре. Благодаря ви, господин Кацарчев. Освобождавам ви от ефира, защото виждам, че така неудобно е и за вас да държите телефона. Но благодаря, че приехте поканата ни да се включите за няколко минути, макар и от разстояние, за да дадем общо взето така основната информация и изводи, а малко по-късно в емисията новини колегите от новините ще са подготвили повече неща с повече детайли, графики и обобщени